И здравейте на всички, които следят поредицата F1 дискусии и анализи. Днес сме с втория епизод, а именно дискусията за уикенда в Бахрейн. Ето го и специалният ми гост, Георги Иванов. Здравейте! Ще започваме направо, няма какво да се обясняваме. Аз разясних предишния епизод за какво става въпрос в тази поредица. Започваме направо. Ферари имаха наистина силен уикенд, но отново имаше отборни заповеди в състезанието, а, които Шарл Леклер този път не спази. Как ще се развие отбора? Какво е сегашното му състояние по-скоро, според теб? Лично според мен е, че едва ли някой знае точно какво ще се случи в Ферари, как ще се развие тима. От една страна погледнато, видите, технически Ферари са много силни тази година, когато е доста по-добра в сравнение с миналата година. И на тестовете го видяхме така, и в Бахрейн. Показаха абсолютно също. Според мен това, което стана в Мелбърн, просто беше изключение от правилото, което ще бъде през тази година. От друга страна обаче, много по-сериозните проблеми на Матия Биното и на Ферари ще бъдат свързани с начинът, по който трябва да бъдат менажирани Себастиан Фетел и Шарл Леклер. Изключително успешен пилот е Себастиан Фетел. До момента има 4 световни титли, обаче е много трудно да се приеме, че в началото на един сезон, само след 2 състезания, новия пилот в тима ще бъде толкова силен и толкова сериозно ще притеснява Себастиан Фетел, че в 2 поредни състезания, първите 2 за годината ще трябва да се използват заповедите от бокса в негова полза. Ако цитираме Чезаре Фиорио, който знаете бив шеф на Ферари и управляваше тима по времето, когато там караха Найджел Менсо и Ален Прост, т.е. има богат опит с управлението на пилоти, защото след това, знаете, когато пък го уволниха от Ферари, той стана шеф на Ланча в световния шампионат, където също работи с големи звезди. Той каза, че очаква да се случи точно това в Ферари, с оглед на това, което направи Шарл Леклер миналата година в Заубер и начинът по който е бил планирано да подходи към развитието на ситуацията в Ферари. Защото явно това е единствения начин категорично да се пребориш с Себастиан Фетел, да загуби той подкрепата на тима и ти да се превърнеш в номер 1. Така че ще бъде много интересно първо дали ще продължи тази подкрепа за Себастиан Фетел от страна на Матия Биното и от шефовете на тима да кара двамата пилоти при равен статут, но когато се налага да се използват заповеди от бокса в полза на Себастиан Фетел, до кога и колко ще продължи това и как ще постъпи спрямо това Шарл Леклер, защото ако продължат един-два уикенда, в които той е много по-бърз, върви много по-напред от Себастиан Фетел, ще има много сериозна промяна в Ферари. Просто е неизбежно. Ами да, с оглед на това, че Себастиан Фетел допусна собствена пилотска грешка в състезанието, завъртя се, когато Луис Хамилтон вече го беше атакувал и изпреварил. Според теб, дали ако Фетел продължи с тези пилотски грешки и неточности, които са по негова вина, дали Ферари ще изгубят доверието си към него? Ами, честно казано, най-вероятно така ще се случи. Аз не бих казал, че тези грешки са по някаква вина. Те просто са грешки. Затова се казва, че грешки, а не някакви умишлени такива ситуации. Но е факт, че ако се абстрахираме от отношенията между Себастиан Фетел и Шарл Леклер, от заповедта от бокса в Бахрейн, то факт е, че Леклер беше по-бързият пилот на Ферари в квалификацията и в състезанието и на практика дори да премахнем това завъртане на Себастиан Фетел, дори да премахнем заповедите от бокса, остава един въпрос, който е без отговор. Как Себастиан Фетел щеше да отговори на скоростта на Шарл Леклер? Нямаше отговор на това нещо в Бахрейн. Ще видим дали от тук нататък ще има някаква промяна. Факт е също така, че когато е поставен под напрежение, Себастиан Фетел допуска грешки. Видяхме го миналата година, видяхме в началото на тази година. Предишни години, ако помните, когато беше съотборник с Марк Уебър, който му беше сериозния съотборник и съперник до появата на Шарл Леклер, когато имаше подобни ситуации, Себастиан Фетел отново грешеше, без значение дали става въпрос за нещо, което се случва на пистата или нещо, което се случва извън пистата. Така че логично е да предположим, че грешките ще продължат, когато напрежението се покачва и става все по-трудно. А пък ако има отбор, където напрежението може само да се покачва, то това безспорно е Ферари. Определено, особено с промените, които правят миналата година на Гран При на Италия.
заявиха на Кими Райконен, че повече няма да кара за Ферари и съответно негово място дойде за сезон 2019 Шарл Леклер, който е доста по-млад от финландеца и може да отвори много работа на Ферари и на Себастиан Фетел най-вече. А относно Ферари, за да довършим темата, наскоро се появи информация, че Леклер ще използва двигателя от Бахрейн. Въпросът е обаче дали ще издържи, тъй като Бахрейн не издържа. Според тебе дали скудерията са свършили работата? Да, уверен съм, тъй като това, което се появи като проблем в Бахрейн, което беше потвърдено от тима за електронния блок, който управлява впръскването на горивото, където е бил дефекта, който по думите на Ферари до сега не се е проявявал, е сравнително малък проблем с това колко е сложна тази хибридна система, която е съставена от двигателя, от двете хибридни системи, които работят с него. Така че с оглед на ограниченията на моторите и на движещите системи, просто най-разумният избор е да се използва отново същата движеща система и в Китай. Там, знаете, също изискванията не са толкова тежки към моторите в сравнение с Бахрейн, така че да, определено явно има още ресурс, още живот в този двигател, в тази задвижваща система и говорим за на практика компонент, който дори не съм сигурен, че попада под ограниченията на движещите системи, така че доста по-лесно този проблем ще бъде отстранен. Надявам се да е отстранен и да видим отново конкурентни Ферари, за да има повече битка. Стига сме говорили за скудерията, защото за тях може да се говори още много. Нека се насочим малко към другите отбори. Макларен и тяхното развитие. В миналия епизод с моят гост говорихме за развитието на Уилямс, в какво положение са те, но нека видим, нека поговорим всъщност за Макларен, защото и те не бяха до последно в най-цветущото си състояние. Какво можеш да споделиш с огледа на тези две състезания тази година? Лично моето мнение е, че специално при Макларен има много сериозен прогрес в сравнение с миналата година, но както знаете, там историята е доста по-дълга, доста по-сложна и е свързана на практика с последния етап от присъствието на Рон Денис. Знаете, че няма спор, че днешния Макларен, размерите на тима на компанията, която произвежда автомобили, която беше стартирана от нулата от Рон Денис, за да се превърне днес в съперник или вече да бъде съперник на Порше и на Ферари, всичко това са заслуги на Рон Денис. Факт е, че преди 2015 година, преди началото на този сезон, преди началото на новата турбоера в Формула 1, той беше човека, който убеди Honda да се върне в спорта, тъй като дълги години, не знам дали това е точната дума или не, но Рон Денис робува и е абсолютно уверен, че можеш да бъде световен шампион във Формула 1 само ако работиш с голям автомобилен производител, само ако си със статут на заводски отбор. И с оглед на това, че доставчиците на мотори не бяха толкова много и все още не са толкова много, Honda беше единственото решение. Обаче видяхте какво се случи за 3 години с Honda. От друга страна, тези неуспехи на пистата бяха съчетани с желанието на Рон Денис да се завърне начало на отбора във Формула 1. Той успя да избута Мартин Уитмарш, успя да си върне властта върху тима, успя да се възползва от... много често виждате по телевизията Мансур Уиех, който е дълги години беше най-близкият приятел на Рон Денис в тима и негов дългогодишен съдружник. Имаше един период, в който Мансур Уиех беше болен, бореше се с рак и докато течеше това лечение, Рон Денис успя да убеди неговия брат, който гласуваше вместо него на управителните съвети на Макларен и на общите събрания на компанията, да гласува заедно с него. Така той успя да си върне властта, така се договори с Honda и започна да насочва развитието на Макларен вече в нова посока. За съжаление обаче, нито едно от тези неща не се случиха. Нито Honda се представи достатъчно добре, нито дойдоха нови спонсори. Дълго време се говори за това, че Рон Денис се разполага с много малко време да преобрази Макларен, да го върне отново сред най-големите тимове. В крайна сметка, когато Мансур Уиех се възстанови напълно и се върна отново в бизнеса, естествено започна разчистването на сметките с Рон Денис и това, което беше случило между двамата. Фернандо Алонсо на практика беше последният човек, останал от времето на Рон Денис в Макларен, който напусна в края на 2018 година. Преди него и Ерик Буле и други важни фигури си заминаха.
Така че Зак Браун, който се ползва сега с доверието на Мансур Уех и неговите съдружници от Мумталакат, инвестиционния фонд, които са собственици, основни собственици на Макларен, е човека, който трябва да разчисти всичко това, което е останало от Рон Денис, да го изгради наново, т.е. да създаде отново един отбор, който да бъде сред най-силните във Формула, който работи с клиентски мотор, но достатъчно добре, за да върви в челото, да изгради нови млади пилоти, които в случая, както виждате тази година, нещата се получават следователно добре от началото на 2019 година. Просто едва ли не от нулата да се изгради цял отбор и то не какъв да е, а който носи името Макларен. И с оглед на това, което е постигнато през зимата на 2018-2019 и от началото на сезона, лично аз съм оптимист. Знаете грешките, които бяха допуснати при развитието на шасито през миналата, през по-миналата година. Сега като че нещата вървят доста по-добре, а пък потенциал на Карл Сайнц и особено на Ландо Норис е много сериозен, така че двамата биха могли да бъдат много по-бързи. И лично аз съм оптимист, честно казвам, че още през втората половина на сезона, ако не бъдат допуснати някакви сериозни грешки в развитието на колата, пилотите на Макларен ще са доста по-напред. Ами силно се надявам, защото не е хубаво, както говорихме за Уилямс, че такъв отбор с такава голяма история, пилоти и така нататък да западне относно класиране, изоставане и така нататък. Наистина не е нещо хубаво. Заговорихме за младите пилоти, които са заложили Макларен, в смисъл Карло Сайнц е от няколко години, а Ландо Норис е буквално новобранец в спорта. Това добър ход ли е от тяхна страна? Според теб? От гледна точка на Макларен ли? Да. Да, защото в момента тима няма какво да предложи на голяма звезда от ранга на Фернандо Алонсо или малко по-малка звезда. Макларен има нужда от млади пилоти, които ще се развиват заедно с отбора, както беше политиката на Рено до края на миналата година. Миналата година по абсолютно същата логика от Рено казаха, ние бихме могли да предложим на Фернандо Алонсо, да си го върнем обратно, можем да си го позволим. Въпросът е, че няма какво да му предложим. Не може да му предложим автомобил, с който е да се бори за подиума, за победи или пък за титлата. Абсолютно също сега се случва и в Макларен. Тимът още е далече от това да има нужда от пилот от нивото на Дениел Рикардо, примерно, или Фернандо Алонсо, или Кими Райконен, за да може да им даде шанс да се борят за титлата, да се борят за победи, да се борят в челото на класирането. А пък най-големите успехи, знаете, се постигат с пилоти, които са израснали заедно с тима. Така беше с Михаел Шумахер и Ферари на времето. Така беше и с Себастиан Фетел и Red Bull. Така че може би в Ландо Норис и в Карл Сайнц гледаме бъдещето наистина големи звезди на Макларен, които ще донесат най-големите успехи на отбора. Просто може би това наистина са пилотите, от които Зак Браун има нужда в момента. Ами надяваме се това да се случи, ще бъде много интересно, има още сезони, предстоят и промени на правилата, там не се знае какво ще се случи също. С оглед на това, че пилотите не са много наясно какво ще се случи точно. Но надявам се Макларен да се развият до такава степен, в която да ги гледаме отново на подиума, да записват победи и да се борят за титлата, но предстои да разберем, има много време. Заговорихме за Рено, според теб те по-далеч ли са от челната тройка спрямо миналата година? Ами според мен тази година са по-близко. Въпросът е, че от двете състезания, които минаха до момента, няма нито едно, което да е сравнително или изцяло чисто за тях. Без проблеми в квалификацията, без проблеми в самото състезание. Поне с едната кола винаги се случва нещо, видяхте и в Австралия, и в Бахрейн. Но лично моето мнение е, че тази година Рено са по-близко и имат възможност да са още по-близко до челната тройка в хода на сезона. Миналата година, нещо, което признае Сирил Абитбул, бяха объркани доста неща в развитието на движещата система. На няколко пъти трябваше тя да се обновява, да се развива, да става все по-мощна и все по-издръжлива. Миналата година обаче това не се случи. Просто не бяха постигнати, не бяха изпълнени тези цели, които бяха заложени. Така че тази година имаше едно много интересно противопоставяне в хода на зимната пауза, коя част от инженерите ще вземат предимство, тези, които залагат на по-агресивното развитие или тези, които залагат на по-бавното, но по-сигурно развитие, т.е. тези, които държат на това да има по-малко мощност, но пък цялата кола и цялата система да бъде по-издръжлива. От това, което видяхме в първите две състезания, мисля, че
втората група определено ще има превес от Китай нататък, защото това двойно отпадане в Бахрейн е изключително тежък удар върху амбициите и авторитета на Сила Битбул и на целия тим. Много е трудно да се мотивира, да се обясни отпадане на заводски отбор на най-големия автомобилен производител в Формула 1 малко преди финала, макар и по различни причини, по едно и също време. Така че стъпките на Рено може би в развитието на колата и на движещата система ще станат по-малки в следващите стартове, но пък ще бъдат доста по-сигурни, доста по-добре пресметнати и със сигурност до лятото това би трябвало да има вече някакъв сериозен резултат. От друга страна, да не забравяме, че Даниел Рикардо все още се адаптира в тима. Той е изключително талантлив, много бърз и когато тази адаптация приключи, двамата с Нико Хюлкенберг ще станат още по-бързи, защото Нико вече сме виждали през годините, когато беше пилот на Force India с Серхио Перес, когато е мотивиран от своя съотборник, който го притиска, атакува го, изпреварва го на моменти, Нико може да бъде много по-бърз. До сега, в предишните сезони в Рено, това не му се случи много по-често, просто беше на различно ниво с Карлос Сайнц, така че от тук нататък мисля, че ще стават все по-бързите. Ами добре, предстои да разберем. Гран При на Китай идва, след това е Гран При на Баку, където има доста прави. Ще се види кой къде, защо, скорост и така нататък. Пък има време и до Испания, където мисля, че тогава ще предстоят най-големите апгрейди по болидите, доколкото съм запознат. Но нека преминем по-скоро към средата на колоната, където се намират Haas, Racing Point, Toro Rosso и Alfa Romeo. Да започнем от Racing Point, защото може би тяхното състояние е най-интересно в момента. Знаете, напълно нов отбор са, смениха собственика, Естебан Окон бе заменен за сметка на Ланс Строл. Какво можеш да кажеш по темата? Ами факт е, че Racing Point се променя страшно много в сравнение с Force India, който познавахме съвсем доскоро, просто защото се променя цялата философия на тима, финансирането на отбора, начинът по който той се развива. Благодарение на ограничените съвсем доскоро финанси на Vijay Mallya, много пъти сме говорили в този въпрос, тимът се развиваше последния начин. Разчита се основно на парите, които идват от наградните фондове, а Vijay Mallya осигуряваше от порядъка на 20-30% от целия бюджет. Всичко останало беше от спонсори и от наградния фонд. Огромната част от тези пари се влагаха в началото на сезона и най-голямото развитие на колата на Force India се случваше между зимните тестове и първите едно-две състезания. Един много сериозен пакет апдейт или много сериозен пакет подобрения, които след това малко се променяха в хода на сезона, без обаче да се харчат много излишни пари. Сега с присъствието на Лоран Строл, на неговите съдружници и на много повечето пари, много по-сигурното финансиране на тима, тази концепция ще бъде променена, ще влезе в някакъв по-нормален график развитието на колата, въпреки че казаха пилоти на Racing Point, че първите апдейти, които са минали по старата формула, на практика не са дали очаквания резултат. Тоест в Бахрейн и в Австралия преди това не видяхме развитието на колата на Racing Point, такова каквото са си го представили инженерите. Но със оглед на това, че всичко се променя, това, че има нова база, просто става съвсем друг отбор. И мисля, че ще стават все по-силни Racing Point, в сравнение с това, което постигнаха Force India в предишните сезони, защото техните четвърти места в общото класиране, повече или по-малко, бяха постигнати с по-слаба конкуренция. Добре, относно Haas, те тази година имат нов главен спонсор, който най-вероятно ще им донесе и повече приходи. Заговорихме за близо до челната тройка. Кой ще е best of the rest, както е известно? От всичките тези отбори, които са от четвърта позиция нататък според теб? Ами логиката е това да е Рено, както беше и миналата година, но битката ще бъде много спорна. Рено, Хаас, Макларен, Racing Point, Алфа Ромео, Торо Росо. Разликите между тях са много малки тази година, наистина много малки, като говорим за десети в рамките на състезателни условия и разлики, които се влияят от грешки на пилоти в квалификациите. Просто толкова
са малки разлики в средата на колоната, че абсолютно всичко може да се случи. Въпросът е кой ще допусне най-малко грешки в хода на сезона, кой ще може да инвестира най-правилно и повече пари, с които разполага в развитието на колата през годината. И естествено, кой ще се осигури двама пилоти, които равномерно и регулярно печелят точки и вървят напред. Защото сега в крайна сметка, ако говорим за това кой с какви пилоти разполага, факт е, че в средата на колоната нито Хаас, нито Рено, нито Алфа Ромео, нито Торо Росо могат да кажат, че разполагат с двама равностойни пилоти, като причините за това са съвсем различни във всеки един отбор. Не можеш да сравняваш Кими Райконен и Джовинаци, както не можеш да сравняваш все още Нико Хюлкенберг и Денил Рикардо. Кевин Магнусен и Румен Гросжан карат от доста време заедно, обаче едва някой може да каже какво ще направи Румен Гросжан в следващото състезание. Изобщо тук факторите, които влияят върху представянето и върху това един отбор да бъде по-напред или по-назад, са страшно много и не се изчерпват само с представянето на пистата. Затова лично аз очаквам, че битката в средата на колоната, макар и малко по-така встрани от вниманието на широката публика, ще бъде много по-интересна тази година. Дори ще бъде по-богата, с повече участници и от битката за титлата. Ами, според мен най-добре ще в цялата колона да има битка, да няма изоставащи и така нататък, но още сме, може би, далеч от този момент или не чак толкова близо до него, защото не всички са... Да, факт е, разликите са наистина малки тази година и ще има битки, но се надявам те да се увеличават още повече. Относно битките и отборите, има един инцидент в самото състезание между Карлос Сайнц и Макс Верстапен. Как можеш да го коментираш? Защото се породиха страшно много дискусии относно този инцидент. Лично, според мен, този инцидент е на ръба на състезателните инциденти. Нещо, което може да се случи в началото на преварата, но с оглед на репутацията, която вече се създава Макс Верстапен, инцидентите, които той предизвиква или участва в тях, затова и толкова много хора са предубедени и са склонни да посочат него за виновен в случая. Естествено, че Карлос Сайнц няма как да бъде доволен. Но тук има нещо, което е по-важно, това е посоката, в която ще се развият правилата и регулациите спрямо такива инциденти в началото на състезанието. Говорихме съвсем накратко в хода на уикенда за това, че получава се едно не толкова сериозно затягане на правилата, защото в първите обиколки, веднага след старта, още в първата, във втората обиколка, когато колите са много близки една от друга, е възможно да станат такива инциденти и Race Director ще гледа по-либерално на такива инциденти. Това ще важи до първата по-масова катастрофа или първите по-брутални засичания и удари между пилотите, така че тези инциденти няма да изчезнат, лично според мен ще стават все повече. И аз бях много скептичен към назначаването на Майкъл Маси на място на Чарли Уайтинг или поне като човек, който поема част от отговорностите му, защото миналата година същия Майкъл Маси в австралийския шампионат Суперкарс взе някои доста противоречиви и много трудни за обяснение решения. От това много пострада репутацията, но това беше освободен от Суперкарс, обаче го наеха във Формула 1. Така се случват нещата понякога изненадващо. Но в Бахрейн беше лично според мен на много високо ниво. 95% сигурно от осъжданията бяха безспорни и нищо не може да се каже срещу тях. Така че очаквам от една страна да бъдат оставени да се състезават по-свободно пилотите, от друга страна обаче всяко стъпване извън рамките на правилата се наказва много строго. Добре, според теб, той ли е подходящият човек да замеси Чарли Уайтинг или имаш някои други? Честно казано нямам. Нямам, защото и според мен и в FIA нямат, защото Чарли Уайтинг с оглед на годините, които прекара на този пост, работата, която свърши, начинът по който менажираше целите състезателни уикенди е много трудно. В момента е изключително трудно, ако не е невъзможно да си представим един човек, който може да поеме тази негова работа. Затова и най-вероятно ще има поне още един или двама души, защото вече са двама, един, който отговаря само за стартовете и за стартовата процедура, Майкъл Маси, който има поглед, ще има поне още един-двама, които ще поемат част от функциите, които бяха изпълнени от Чарли Уайтинг. И явно Формула 1 се променя много сериозно, знаете от колко време беше Чарли Уайтинг в нея и на практика, както вече не съществуват
чистите технически длъжности в отборите, като едно време технически директор, шеф на тима, спортен директор, така вече и в FIA и в Race Direction няма да има един човек оркестър, който да може да отговаря за абсолютно всичко, така че предполагам, че тази работа ще се поеме от екип, а не само от един човек. С оглед на разликите, че тази година пилотите са по-близко един до друг, с оглед на това, че Red Bull смениха задвижващите системи с Honda, а те изглежда наистина са направили доста голям прогрес, доста голяма крачка са направили Honda. С оглед на това, ще има ли битка между, примерно, не както миналата година, между двама и между 3, 4, дори и 6 пилоти, според теб? Надявам се да има. За това трябва още малко по-добро темпо от страна на Red Bull и на Honda. Надявам се да участват, ако не шестима, то поне по един пилот от трите големи отбора, а пък най-добре и двамата им пилоти. Себастиан Фетел каза, че шестимата пилоти на първите три отбора ще имат думата в това как ще се развива битката за титлата, т.е. дори не всички да са претенденти. Тези, които не са претенденти, ще имат думата да определят, така ще станат на така наречените кингмейкъри или тези, които посочват един или друг, който да прогресира напред. Защото ако Валтери Ботас не е претендент за титлата, но може да печели състезания, когато Луис Хемилтън не може да го направи, той ще има роля в това как да се развива битката за титлата. Абсолютно същото важи и за Макс Верстапен. Ако той не може да се бори за титлата, но може да печели състезания и би го направил срещу Ферари и Мерцедес, ще го направи. Така че мисля, че е още рано да се определя кой е претендент за титлата и кой е в ролята на изоставащ. Можем само да се надяваме, че пилотите на трите големи отбора ще се включат в тази битка през 2019 година. Добре, като за финал, една тема, която дискутирахме малко и в предишния епизод, представянето на Пиер Гасли тази година. Да, ясно е, че той е нов пилот в Red Bull, адаптира се още тепърва в колата, но има конспирации, разни теории, много се коментират. Отново за смяна на пилоти, както се беше случило през 2016 с Макс Верстапен и Дани Квят, само че този път да са замесени Гасли и Квят. Според теб, възможно ли е нещо такова да се случи? Не, поне не в рамките на сезона. Първо, защото подобно решение, което доктор Марко взе по-рано, има както позитиви, така и негативи. От друга страна, минали са само 2 състезания. Под каквото напрежение да поставим Пиер Гасли, той е много талантлив, много бърз, може да се развива страшно много. Имаше проблеми на тестовете, сега тук има проблеми в хода на първите 2 състезания и то по-скоро в квалификациите, не толкова в състезанията. Факт е, че Red Bull явно се оказа много трудна кола за каране, което означава, че миналата година Макс Верстапен и Даниел Рикардо се справили много добре, но трябва да има някакъв период на адаптация. Не може това да бъде отнето на един пилот, който преминава в по-силен отбор и сигурен съм, че и дори самия доктор Марко като бивш пилот и Кристиан Хорнер са наясно с това. Така че може би още рано да преценяваме какво може да направи Пиер Гасли. Аз съм много голям оптимист за неговата скорост и мисля, че в момента, в който той се адаптира към тима, позицията и лидерското място на пилот номер 1 на Макс Верстапен ще бъде много сериозно застрашена, защото Пиер Гасли е представител на тази група пилоти, които вече са показвали в миналото, че могат да бъдат по-бързи от Макс Верстапен по малките формули, имали са по-силно представяне и ще бъде много интересно, но според мен още малко трябва да стигнем до този етап. Предстои да разберем какво ще се случи, кога ще успее да се адаптира оптимално вече в колата на Red Bull. Защото Шарл Леклер наистина се адаптира бързо в Ферари. Само за един сезон в Зауber и после направо в Ферари се адаптира много бързо. Ландо Норис също показва наистина добри качества в Макларен, но това е вече друга тема на разговор. Нямаме какво повече да обсъдим. Това бяха нашите теми за този епизод. Ако имаш нещо друго да кажеш относно уикенда? Уикенда, който мина в Бахрейн ли? Мисля, че той беше идеалното доказателство за това, че промените в аеродинамиката за 2019 година дават резултат. И лично аз се надявам, че това беше много хубаво подсказване за това какво ни очаква през 2019 година.
Лично според мен Формула 1 има нужда от много повече такива състезания, като това, което гледахме в Бахрейн. И аз се надявам, че тази година ще гледаме още много такива състезания, с много изпреварвания, с много екшен, с много битки, без повреди в челото, но с много повече противопоставяне и много повече шанс на пилоти, които сега получават големия си шанс да блеснат в битката за победата. Така че надявам се да има повече такива стартове. Аз също се надявам с оглед на това, че просто колкото по-интересни стартове има от тук нататък, хора, които примерно са спрели да гледат Формула 1, защото наистина има много хора, защото с оглед на това, с оглед на доминацията на Мерцедес, която беше толкова много време и която продължава и до този момент, т.е. сезон 2018, те отново спечелиха и пилотската, и конструкторската титла, но там повече беше защото да, Ферари бяха конкурентни, да, Ферари бяха близо до тях, имаше битка за титлата между Мерцедес и Ферари, но просто тогава други фактори оказаха влияние и отново Мерцедес победиха, доколкото победата им в Бахрейн е просто късмет, защото Ферарито се развали накрая последните 15 обиколки. Само ако ме позволиш да допълня, късмета има роля, обаче не е той определящ. В крайна сметка, във всяко едно автомобилно състезание, победителите, победените, тези, които се качат на пода, всичко се брои на финала. Както каза Енцо Ферари, щом колата се чупи, значи още не е готова. Така че, който е стигнал до финала, това може да има и доза късмет, но не бива да омаловажаваме това, което са направили тези, които успели да стигнат по-напред. Определено, просто в Гран При на Бахрейн Ферари бяха по-бързите. Това се показва в всяка една от сесиите, която мина. Но да, точките се броят на финала и съответно който е по-напред взима повече точки. Това също оказва влияние и за края на сезона, но е прекалено рано да говорим за края на сезона, тъй като има още 19 състезания, сега предстои състезание номер 1000 от началото на спорта, така че предстои да видим какво ще се случи, не се знае кой къде ще е в Китай, различна пистата, различни са условията, но изобщо не се омаловажава труда на Мерцедес, те наистина показаха, че отново са на това ниво, което бяха до сега, на много добро ниво. И се надяваме да не доминират тази година, защото искаме да гледаме битка между повече пилоти. Може би и Red Bull да се присъединят към битката за титлата. А дай Боже в бъдеще и Макларен. И Уилямс също. Както и да е, да приключваме вече, много се отплеснахме от главните теми. Надявам се този епизод да ви е харесал. Изключително много благодаря на моя колега господин Иванов. Моя гост всъщност. Той не ми е колега. Моя гост господин Иванов, че реши да се включи и може би след Гран При на Китай очаквайте трети епизод на поредицата. До скоро чуване!